Айде, почваме да снимаме. Почваме да снимаме. Да. Мине. Чоко, имаш ли клеш? Ще. Няма. Да беме малко по-пинали, да идеме майката. Дай. Готовник го беше до 30, до 48 на ръка. До 38, до 28 на ръка. Който го развали някъде на... Айде, обръщай и връзвай. Колко е дълго са? 11. Да бехме малко по-пинали, да име беме майката. Къде го завързваш? Там си имам кука, от десната страна. Сам ще дам по-малко. Чако, дай му шанс да си тества лепетката, бе, извадиха я вързаха. Имам по-малък, бе. Аз имам за това. Ето Чоко, Костин Бродски, Виден Чукундур. Ще тегли ласка. Той ще прехвърли на следващия. Има доста кълци до другия брак, Чоко. Накрая да не нагърне моста като хармоника. Да слезем от моста, да не се люснем и аз доле. Мали са моста, строен 40 години. Това показва принцип горски глъзва. Откъде до е страшно, аз нали се хвърлях и аз у нея. Само умаляме въжето да е. Сега вече излиза. Сега вече с пълен допин излиза надолу. А той как успя да се хвърне сам? Той нарочно се хлъзнал вътре. Ми нарочно. Нарочно, той няма работа на там. Значи, тук влезна много остро и му поднесе задницата и го метна там. Значи, задницата му е тук поднесе и се метна там.
Отляво надясно Ясен, който в момента се качва в ласката. Отдясно момчето с крика Наско Файло. Да. Дали снимаш или си говориш И там е щайгата. Стоенчо. Да. Абе, стига. И Люпи Семки. Това за лебед, за това за джака. Нищо, аз съм днеска дежурен влекач. Аз ще се качвам нагоре по въжето, да не се хлъзна да падна. Понеже си дедо и ти трябва... Понеже дедо стар, да. Ай, Гледай да дръпнеш джипката с обдерето. Леко, бронята. Так ти го ползва.